Здравейте и добре дошли край сегашното село Мулдава. Тук преди 8200 години първите европейци основали на около две праисторически селища и един култов център. Наблизо били още три селища от същото време. Сега ще ви запозная с най-интересния обект, а учените подозират, че в него са се извършвали първите ритуали от култа към плодородието, пред Слънцето Бог и с помощта на свещения Елен Медиатор. Приятно гледане! Ще разкажа тази приказка така, както я чух от баща ми. Той я бе изкопал край село Мулдава, Асеновградско, и твърдеше, че е на повече от 8000 години. Може да е история, а може да е само легенда. Археологическите данни съществуват. Мъдреци от онова време може да са вярвали в нея, а може да са я обикнали и съхранили само простите и неизкушени сърца. Едно е сигурно. Тя е жива, тя съществува. И ще се изненадате, когато разберете колко устойчиви са следите на отминалия живот. Между 1965 и 1967 година Петър Детев от археологически музей в Пловдив, подпомаган от Русица Морева от исторически музей в Асеновград, разкопават праисторически обект край днешното село Мулдава. Сега разглеждате дневникът от техните разкопки. Ден по ден Петър Детев е описвал в него откритото. Воден от рисувач като него, този дневник е безценен. Археологически проучвания на праисторическата селищна могила в дола на 40-те извора при село Мулдава, Асеновградско. Те разкрили праисторическо селище от ранния неолит, основано в края на 7-то или началото на 6-то хилядолетие преди Христа, с приблизителни размери, диаметър около 60 метра и височина на напластяванията до 1,20 метра. Открити били предмети на бита, оръдия на труда и предмети с култово предназначение. Теренните разкрития са особено важни. Те позволяват да се ситуират сградите и съоръженията в тях, да се прецени ориентацията им, връзката с географската област, да се изчисли тогавашния климат, мястото на селището в геологичните процеси и явления. От теренните проучвания зависи цялостната интерпретация на обекта. Wow.
Неолитната революция е била голямо достижение на хората, което допринесло за развитието на обществото. Появили се нови отрасли на стопанството, заради множеството нови уреди на труда от камък, брадвите с чукове палешници, от кремък, кремъчни стъргалки и други, и от кости на животни, игли, шила, мотики, сърпове и много други. Разкрити са плодове и остатъци от стени на две едноделни с размери 7 на 4,5 метра и една двуделна, чието размери са 11 метра на 4,5 метра постройки. Тези праисторически сгради били изградени от набити в земята дървени носещи стълбове и колове, всички оплетени с тънки клони, а стените, които се получават, били обмазвани двустранно с глина за по-добра изолация, а покривът двускатен покрив със слама. В една от сградите са открити зърнохранилища, хромили, пещи, огнище. В друга много уреди на труда, а в третата някои ритуални предмети. Красивите керамични съдове с символна окраса сочат високата култура на населението. Керамичните предмети имат битово или култово предназначение. Битови са предметите, направени за съхранение, приготвени и сервиране на храни и напитки. Други предмети са използвани за обрядни действия, за зооморфния съд на Елена Сандак, антропоморфната триделна раждаща чаша, както и култовите олтари. В една от сградите археолозите открили запазени глинени зърнохранилища за съхранение на реколтата от еднозърнен и двузърнен слимец. Семената, които ще служат за посев, се отделят в отделни съдове. Праисторическите селища край село Мулдава били създадени в сърцето на горно-тракийската низина. Близо до северните склонове на Родопите, те предлагали чудесни условия за живот – сигурен водоизточник, дървен материал, камъни и паши в близката планина и плодородна почва в равнината. Тук се снабдявали с прясна вода направо от 40-те извора, в чиято местност са открити селищата. Набавили са продоволствия чрез отглеждане на земеделски култури, пастирство и събирачество. Зърнените култури през неолита били еднозърнести и двузърнест, лимец, ечемик и леща. Обработката на житните култури почва с жътвата, следва грухане за отделяне на ципите на зърната чрез специални хавани и смилане на зърното чрез хромели. Археолозите открили цели керамични съдове, но също така и множество фрагментирани. Някои от тях успели да реставрират. Керамиката дава богата информация за праисторическата кухня. Тя служила за приготвяне на различни ястия, гърнеподобни съдове с по-груби дебели стени, устойчиви на висока температура. Друг тип керамика е трапезната, изключително финно и прецизно изработени съдове за ястия и течности.
чаши, паници, купи, подноси и други. Третия вид керамика са съдовете за съхранение на храни и течности. В една от сградите археолозите открили запазени глинени зърнохранилища за съхранение на реколтата от еднозърнец и двузърнец лимец. Семената, които ще служат за посев, се отделят в отделни съдове. За приготвяне на храната били използвани паници, поставени върху жарта в огнището. Също и затворени гърнета с 4 вертикални дръжки, пробити за окачване на огъня. Производството на одежди през ранния неолит е от важно значение, затова наред с пшенични култури, сеяли и влакнодайни растения. С изобретяването на вертикалния стан, естествените ленини нишки се приплитат една в друга и се получават тъкани. След това, с тънки игли, изработени от животински кости, са шивали тъканите до получаване на одежда. Животинските кожи също използвали за направата на зимни дрехи. Откритият култов център край село Мудава се отнася към ранно неолитния комплекс, известен като Караново 1 и Караново 2, чийто характерен белег е бяло рисуваната керамика. Керамичните съдове са работени на ръка, глината е много добре пречистена, без примеси. Съдовете били изпичени на висока температура, повърхността им е гладка, а цветът червен или кафяв, в зависимост от температурата, на която е бил изпичен. Най-често срещаните форми са купи на високо столче, полусферични паници, сферични гарнети и лалевитни чаши. Орнаментите по съдовите били геометрични. Полета с триъгълници, мрежа с орнамент, шахмати, линии, окръжности, волути. Напоследък има сериозни проучвания, които сочат, че това са знаци от един ненапълно разгадан графичен език, използван за различни послания, например венец на плодородието и други. Съдът е бил работен на ръка, глината е добре пречистена, без опоснители. Цветът му е червен и е украсен с бяло рисувани графични послания на неизвестен за сега език. Еленът е с леко вдигнат заден десен крак, шията и главата му са изпънати нагоре и наляво. Изваяни и обозначени са очи, уши, уста и рогата. На гърба му има голям отвор, а отпред на муцуната малък. Съдът има вместимост около 12 литра и очевидно е използван за наливане и разсипване на течности, вероятно по време на религиозни практики. Това му предназначение и изработка го правят предтеча на знаменитите в по-късни времена тракийски ритони. Това е предмет с несъмнено култово предназначение, най-стария известен в света. Образът на Елена в нашите легенди и предания е свързван с култа към слънцето и надеждите за плодородие.
предания за възникването на селищните могили у нас. Народът вярва, че в тях са заровени древни храмове на плодородието. Всяка пролет по Гергьовден в тях пристигал Елен и доброволно се предавал на хората. Посрещнат, нагощаван и оставен да си почине, на следната утрин той бил пренасен в жертва. С неговото приношение хората вярвали, че изпращат душата му при слънцето Бог, да заедно да измолят плодородие. Веднъж обаче те не го оставили да си почине, пренесли го в жертва уморен и били наказани. На следната пролет вместо Елен появила се вихрушка и отнесла най-красивата муба. Хипотетичният ни опит да съберем свещените предмети и да си представим начините за тяхната употреба роди тази първа свещена трапеза по света. Нея са подреждали за Бога Слънце при ритуала за плодородие, извършен в този култов център. Еленът като рок на изобилието в ролята на проторитонът. Раждащата плодородие чаша. Факел, в който се е превръщала тази култова масичка с кух ствол. Подноса за прясно изпечената питка от лимец, прототипа на свещения хляб. И купата, пълна с зърно за първия ритуален посев. Можем само да съжаляваме, че споменатите купчини от камък и чакъл, които били пробивали пластовете и излизали до повърхността на могилния насип, не са нито разгледани, нито описани като ритуални съоръжения. Иначе щяхме да имаме, може би, първите скулптори на богинята майка. Петър Детев е отделил специално внимание да изследва разпространението на легендата за плодородието, чийто символ е великолепният зооморфен съд Елен, и е оставил сведения за по-късните прояви на култа на различни места по планетата. Оставил ни е и указанието, че в Мала Азия, в ролята на Елена от легендата, поставили бика. Друго начало е символната графика, с която са нашарени обрядните съдове и предмети. Проблемът на археолозите е, че не разбират семантиката на графичните знаци и способността им чрез тях да изградят един цялостен графичен език, с който се предават цели послания. По същество това е художествен език и в същото време археолози и изследователи от различен калибър са впечатлени от устойчивостта в използването на тези знаци, които определят като геометрични.